8 януари, ако не греша, понеделник, встъпва в длъжност новия директор на общинско предприятие БКС. Той запознат е вече с естеството на дейност, има ли възможност да се запознае с така, каква визия за развитието на ОП, някаква програма представил ли, имаше ли други кандидати за тази позиция и защо точно на него се спряхте? Първо, необходимостта от назначаване на нов директор произтече поради желанието на стария да освободи поста, основно заради много ангажименти, които едновременно изпълняваше. Той е ръководител на най-голямата земеделска кооперация в общината от пролета на миналата година, така че трудно съчетаваше наистина и двете ангажименти. Но той този ангажимент, след като вече стана директор. Точно така, да, и преценил да се развива в тази посока, което аз уважавам неговото решение. Разбира се, бях информиран своевременно, още преди повече от един месец. Може би от края на ноември Иван Манчев, новият директор всъщност на общинско предприятие БКС, е служител на общинското предприятие, като ръководител на звеното по ремонт и поддръжка, така че той може да се каже, че макар и сравнително нов служител, че вече повече от месец се запознава с естеството на работата. Има и предходен опит, който е свързан с управление на хора и на ресурси, и на поддръжка и ремонт на сградна инфраструктура, така че смятам, че е подходящ. Разбира се, времето ще покаже дали моята преценка е правилна или не. По аналогичен начин съм подхождал и с предходните назначения. Смятам, че всеки един от досега изпълняващите длъжността директор на общинските предприятия има своя принос към развитието на комуналните услуги в община Ботевград като цяло, всеки със своите силни и разбира се и слаби страни, като всеки един от нас. Така че наистина възлагам големи надежди на новия директор. По отношение на визията, то е ясно какви са функциите на общинското предприятие, основните, за които изключително много държиме и всъщност са основна и приоритетна работа на общинското предприятие. Това е сметосъбиране, сметоизвозване и поддържане на чистотата на обществените площи. Всички други дейности, които му се възлагат, на практика те са му допълнителни. Има аналог и чрез възлагане на подобни дейности на частни фирми. Имам предвид пътно-строителна дейност, подмяна и ремонт на водопроводи, строително-ремонтни дейности, но нямат аналог почистването на обществените площи и на сметосъбирането и сметоизвозването. Така че това си остават приоритетните основни функции на общинското предприятие. Разбира се, има възможност да подобри работата и в останалите дейности. Във всяка една дейност има, разбира се, поле за подобрение, така че надявам се, че с новия директор ще не се надградат дейностите и качеството на услугите, всъщност, които общинско предприятие БКС предоставя.